Мисля, че трябва да спрем да слагаме хората в кутийки. Под много от моите клипчета за американските избори има много такива коментари, които само подвеждат и разделят, вместо да подпомагат някакъв адекватен политически разговор. Това най-лесно се вижда от самия факт, че в предишните американски избори има хора, които са гласували за Тръмп президент и после Бърни Сандърс или AOC за сенатор, уж супер леви политици. И на мен винаги ми става странно, когато българи наричат демократите леви. Поне икономически нашите десни са в пъти по-леви от тяхните леви. Ама окей, ако лоукизмите и кенсъл културата и зелената сделка ви бяха проблеми, искам да ви питам къде. Сега ще ви покажа няколко реклами, които демократите са пускали тази кампания. Къде виждате лоук тука? Никой не споменаваше местоимения, едвам говориха за климатичните промени. В смисъл, едвам. China steal Wisconsin jobs. Benefits for illegal immigrants? No way. Blocking support for white farmers? I mean, look at me. Standing with law enforcement against defunding the police. И да не забравим за Камала Харис. Не е сякаш тя се правиш на голямата либералка. I have a Glock. Те се държат като републиканци сякаш, а? И затова ми е смешно, като ме наричат мен демократ, защото, аз съм в пъти по-ляв от те. За мен опазването на околната среда и общественото здраве е в пъти по-важно, отколкото да пълним джобовете на олигархията. И дали ще го наблюдаваме сега това по време на мандата на президент Тръмп? Вероятно да. Дали нямаше да видим същото с Харис? Вероятно също да, но не толкова по-късно. Ще ви дам перфектен пример. На скорошната визита на Джо Байден до Южна Америка, той похвали средствата, които САЩ обеща да даде в помощ за опазването на тропическата гора, но до сега са пратили само 20%. И с мандата на Тръмп сигурно няма да ги видят останалите. Така че нищо чудно, че така е била оговорката от самото начало. Ако вие смятате, че един от тези двамата е на ваша или наша страна, that ain't it, honey. Който ме следи тук знае, че съм критичен към всички политици в чужбина и у нас. И сега ще ви дам един съвет, защото знам, че много хора в това приложение са по-млади от мен. Независимо обстоятелствата, независимо от средата, в която се намираме, трябва винаги да търсим плюсовете в минусите. Сякаш последните 4 години американците са спали. Какъвто президента, такъв е народа. И като образован човек, или поне на хартия съм такъв, I welcome президентството на Тръмп. С едно извратено любопитство, бъдейки многобройно пъти разочарован от Джо Байден, бездейството на демократите, съм доволен и аз да казвам bye-bye, Sleepy Joe. Чакай бе, той къде отива? Нали знае... Хора...